Тези деца прекарват голяма част от времето си в залата. Тренират упорито с една цел – да бъдат победители. Преди дни 14-годишната Спасияна усеща вкуса на победата. Това е всичко. Толкова много време трениране и най-накрая се получи европейски медал. До последния момент пътуването на младата шампионка до Атина е под въпрос заради липса на средства. И докато състезанията у нас се спонсорират от Федерацията по таеквондо, един такъв турнир е ангажимент на община, спонсори или самия клуб. Затова треньорът взима пари на заем от семейството на Спасияна. Аз ще възстановя средствата, тъй като това все пак е златен медал. Но конкретно за това състезание, за съжаление, трябваше до последния момент да търсим лични средства и да пътуваме. А усилията си струват, защото момичето разбива конкуренцията. Две години по-малкият Иван Олевинов също се представя добре. Мен ми се падна първите две срещи много хубав жребий, обаче трета среща играех с един грък. Той ме би с минимален резултат, но все пак имах шанс да го бия. Следващия път? Следващия път, ако се бия с него, ще го бия. Залата, в която тренират децата, е оборудвана професионално. Желанието на треньора е да имат специална система, протектори за тяло, за която обаче също трябват пари. Тя е доста по-скъпа, но е доста необходима на клуба, тъй като всички състезания, които са за деца над 12 години и нагоре, олимпийска дисциплина се провеждат в този си вид. И се надявам, в най-скоро време да имаме такава система и да може да тренираме по-пълноценно. Липсата на пари не отказва младата европейска шампионка от мечтите. Ще си тренирам тук, без насилие навън. Ще се опитам още по-високи постижения. И за Рио 2016 да се опитам да взема медал. За тази сутрин Ирина Жерева.